приятели, сега е вечер и аз ще се приготвям за екскурзията ми. Ще ходя на екскурзия и сега си купих някакви неща. Water. Сега искам да цъка телефона и ето тук всичко нужно има. И в тази чанта ще си сложа нещата. Така, първото нещо е чипс. Ето го. Взех си на чушка. Не знам защо. Второто нещо е ето тези телети. Ето тези мини круасани. Ето тези Орео бисквитки. И ето тези солетки. Ето тази вафла троя. Ето този слуг на такова праскова. Ще го сложа тук отстрани, не знам защо. Или пък не вътре. Една близалчица. Една кокошка. И бананче. Само един плът, не знам защо взех. И water. Сега ще я сложа отстрани. Сега ще донеса някакви други неща. Сега. Само да видя. Извинявам се, ще е тъмно. Ще си взема, например, ето този дневник и една химикалчица. Плюс това ще взема една лапичка да си играе по пътя. Сега ще ви покажа друго. Какво имам? Ето тази лапичка взема. Марти, ела, айде! Ето тази лапичка, която е много хубавка. Ето я. Сложим в пакетчето. Марти! Ела да ти дам чипса. Чипса ли искаш? Да. Дреш чипса, ай. Нека да ядем малки. Аз ще си купя от сутринта. Пак ще правя видео. Ето тази лапичка, нали, както я ви я показах. Другите неща, тук ми е яденето. Тук ще се сложа нещата, джунджуриките, тефтерче, химикалче. Сега ще видим какво имаме, защото аз направих един списък. Така, вода имаме, солетки имаме, близалка имаме, сокче имаме, пари нямаме. Сега ще имаме. Вече имаме пари. Слагаме ги. Ще имаме и пари. Така, пари. Чанта. Опа. Чанти. Чанти имаме, бе. Чакай, каква чанта? Сега ще донесем и чанта. Ези ми е чантата. Така, чанта имаме. Телефон имаме, аз снимам от него. Гланц. Не знам защо съм писала гланц. Ето го. Имаме. Чипс или Зайо Байо. Имаме. Добре. Тук пише, че трябва да стана в 8 часа. Аз го написах просто така. Така, всичко имаме. Даже имаме и още допълнителни неща. Сега да се прибера дневничето. Тук ще напиша утре как ми беше. Имам и снимки наистина.
Тук не знам защо съм лепила тези стикери. Така, тук я да видим какво имам. Имам още 2,50. Слагам ги тук в чанчето ми. Принцип там няма какво да сгубя, но все пак аз ще мисля. Имаме един ключодържател, глас. Слагам ги тук. Има мокри кърпи. Така да ги затворя хубаво. Ето. Имаме и сухи кърпи. Чакайте, нещо не се затвори. Чакай малко. Ето имаме мокри в сухи. Слагам ги тук. Парите тук. Сега ще си изкарам дрехи. Да. Сега ще видя какво да си изкарам за сутринта. Тук е майка ми с мене. Опа. Сега ще ви покажа какво си изкарах за сутринта. Чакай. Само да кажете. Чакай. Майка ми прави прическа, ама вече не. Как да се наглася телефона? Ето това дънково яке. Ето тази тениска на Best Friends, защото тази ми е любимата от всички по принцип. Ето Forever. Ето това. На сутринта ще го видите, а ще има и част 2. Тук са ми дрехите, сега ще ги подреда. Това са панталоните. Така, за сега. И тениската. Всичко е готово. Слагам ги тук, да си изкарам чорапки. Вижте, имам сквиш. Ще го взема и на сквиш, на торт. Например, чорапи за сутринта. Може да изкарам ето тези. Или пък не нещо, розово. Ето тези. Избрах. Слагам ги тук. Отгоре. И да. Сега е време тосне, атизни. Вей! Ало! Вей! Baby!